хламова продукция на нас! Моментална хламова продукция на нас! Тук хлям искрени деца, искрени дечки, които си да си напоменали, слопува денър, за да излава нега материала по гаража. Събират заплата Кирил гаража и никак не взема на парията. Ова е тая искрена има на музика, ще правим и защо живее. Сина ти е! Сина ти е! Кой ще пробва да ни каже, немай да ме направите, нема ли глава. И кажуваме, три е ме ни спора. А тия три спора се, кой е?